В деня на откриването на националната кампания за избор на български депутати за Европейския парламент, над 4000 симпатизанти на НДСВ изминаха пеш пътя към белоградчишкото кале. Щабът на жълтите избра уникалната привечерна атмосфера на белоградчишките скали за декор, на който да представи своите 17 кандидати. Празникът бе белязан от осмицата. По звезден маниер кандидатите за евродепутати раздадаха много автографи, а най-търсен от симпатизантите на НДСВ бе лидерът Симеон Сакскобургготски. Стартът на кампанията бе даден точно в 8 часа и 8 минути от популярния актьор Владо Карамазов, който представи кандидатите за депутати с нещо емблематично за всеки. След като си работил с Симеон Сакскобургготски, можеш всичко. Това наистина е отбор от голмайстори. Казвам го не защото метафорично ме промотираха за национален треньор на този отбор. Аз, разбира се радвам и те тепърва ще разберат какво точно означава моята радост. Но това са все хора, млади, умни, можещи, амбициозни, които ние пращаме в Европейския парламент. Не защото не си ги искаме тук при нас, а защото знаем, че там ще свършат страхотна работа. Лидерът на НДСВ Симеон Сакскобургготски покани на сцената да подкрепят своите успешните министри на НДСВ, а след това благодари на жълтия щаб и пожела успех на кампанията. Ще разчитам на този ентусиазъм, който е за доброто на България, за идните поколения. Деси Добрева, един от кандидатите за евродепутати от НДСВ, даде начало на концерта, който продължи до тъмно и завърши с огнено шоу.